вече завършваш. Това е бала. Това е венеца на твоето образование до сега. И отиваш вече на друг етап в своето развитие. И как празнуваш този ден? С кого избираш да го празнуваш? Какво избираш за здравето си? Какво избираш като атмосфера? Каква музика избираш? Какви заведения избираш? Защото всичко около нас са послания. Музиката е послание, текста е послание, приятелските поздравления са послание, подаръците на приятелите са послание. И знаеш ли колко много хора има за маса? Дори и непознати, които да дойдат на твоя празник. Но знаеш ли, когато останеш сам, дали същите тези хора, които дойдоха да те поздравят на бала, ще дойдат да ти подадат ръка? Когато си там долу, изпаднал в някаква зависимост и не можейки да се справиш с трудностите на живота, пожелавам ти да бъдеш силен, смел, да избираш себе си, да се устояваш, да имаш качествени хора и качествени избори в живота си. Бъди разумен. Христина Волкова.